Здравейте, зрители на... Аз се казвам Шоубиз. Така ми пошъл по мен. На Тони той ме преценил. Омага, бе! Играме на PlayStation 2. Така, браво. Тони е един от най-добрите художници, режисьори. Ето ни, здравейте! Той човек... Добре. Добре, горе-долу, бива. Така, значи съм правил мисии, но сега мемори картата ми да се вере някой да ми дава съвети как да пиша заглавия на тези типове. Направо да ти пиша. Това може да не. Значи мога да снимаш и на там, където ще галерии да... Да се види снимка, да. Вижте, няма мемори карта. Окей, сега. Трябва да се поправя. Чак по-близо. Да ви кажа един код. Рено, РБ, L1, хик. Чакайте, няма смисъл да го кажем. Някой. Го знаят. Да, никой не повече го знае. О, да фака е. Тогава ще стигнем до Гроув Стрит. Каква да фака си съм виновен? Да, реално ми на бой да видиш как ще смажа. Айде да. Ти на... Кур! Не го чухте от мене. Нещастник! Ти го прозада или щастник? Те смисъл. Да, ръжа. Леле, това го направиш без да искам. Нали се биеш от едно и пирамидата и се биеш по другия начин. Извинете ме. Гроув Стрит къща. Ама това не вече не го знам. Гроув Стрит дом. Отивате, как ми се прави? Алвената, как ми се прави? Ти говорираш ли, бе? Да фака! Какво ще правим? Ревю или... Ти лут ли си? Няма емисии? Как ще си запамети? Няма да го правим до края. И на мен ми се ще до края, Ама, нали имаш мемори карта? Ама тя не става, бе. Става ли? Не. Само на братовчет ми предложих. Не ми е братовчет. Стига с това братовчет. Дайте да видим дали е. Ама що ти е на латински кодовете, бе? На македонски, бе? Така спой се разбира, бе. Джазик. На инглиш. Ти си направил на помощи вече. Нашия специален гост е... Ти как се казваш? Аз? Да. Тони? Аз ти говоря за фалшиво име, бе. Какво? Аз се казвам Шоубиз. Това е. Ти както си искаш се казва. Моя ли телефон беше? Не, моя. Абе, изключително, бе, момче. Това ми е от Shadow Fight. Зрителите ще кажат, бас ще върнат. Добре, пишеме си нужните неща. Именно кодове. Пари. Не забравяй. Какво ме интересува, бе? Пишем си... Чекайте, максимум мускули. Ако иска някой да не пита, кой не знае кодовете, да не пита по... Коментарите. Да. Или по Фейсбук.
Фейсбук. Неговия, как ти беше, Тони Трайчо? Да. Моят е шоубиз. Много ясно, защото аз съм измислил да се казвам така. Леле, той не умира! Да. Видя ли? Да. Колко пъти го прострелях? И то в главата. Да, Вот. респект. Добре. Последно. Някой ако ни е питал дали сме играли тази игра, аз израснах с тази игра. И аз предпочет ми да не спомням. Или да го... Трайчо, се казва. Аз като бях на 4 годинки, те ме научиха на тази игра да играя. Ще Сан Андреас. Ти ми беше казал друга, но все тая. Не казах друго. Да, и карай я. Ама компютъра ми... Какво ти е на компютъра иначе? Ме развали се. Ти нали, той има Xbox Classic, аз имам PlayStation B, близо сме. А някой ме беше питал дали колко ми струва PlayStation. Няма смисъл да го казвам. Около 150 ли беше, 160 ли от Техномаркет съм го взел. Аз си признам 135, само че на баща ми намалиха и стана на 120, плюс доставката 5 лева. 115 дава. И по икон ли го взели? По икон, да. Не знам, че е второ употреба. Но не е второ употреба, не е такова. Ако имаше нещо такова, аз ще да си призна много давно. За какво ми е да лъжа? Баля мали! Аре, ялате ми. Сега съм много нагъл, пич, ама много нагъл. И понеже съм нагъл, сега ако видя някой направо, така ще им скърта главите. Къде са паласите? Къде са курвите? Те са. Чекай по-натам. Ще ги настигна. Ще ги настигна. Извинявайте ме за този оцел. Машинка. Аре бе, къде сте, страхливци? Те комарджи. Играят си Той там. слезе! Той е баси пича! Той умрял, май. И какво прави? Да лежи. Не бе, той защо така прави на колата? Бе? Наприл е Защото- катастрофа. Да, бе. Ударя се един човек, Иван. Знаеш ли, че мога да стреляш бих смок? И да умре. Да. Ама не може. Ама много бавно умира. Да, знам го, аз колко пъти съм го правил. И на някой мисли, като да речем drive-thru и този род, ако слезете Мърдай и се се. забавите, бягат. Псуват ни, бягат, викат ни мадафака и... Те. И той. И той пцува. Много пцува. Тук там много пцувни. Да, Дай бе, стреляй го това Райнер. ти кой псуваш? Той каза док. Майка Кучи. ми умре, добре чуме. Майка ми умре, той не псува. Това е много голям грях. Нали знаеш история? Да, гледал съм клипа, ама това е гадно, сидя и... Знаете ли, че може да си направим на конзолата на български или на български играта? На моята конзола е така, не знам. Сега ходете, ме питайте, ще ви отговоря. Леле, боже мили. Аре, превара ли искате? Що ми искате? Аз съм много добър. На колела аз съм много добър, хора. Ти си на колите, на това, на моторите си направо, не знам какво. Много съм добър. Да. Леле. Ай, стига, Сега ти стрелял. ама това за нас ли се? Какво прави с нас, бе? Ти кой си? Ти кой си, бе? Кой ще е? Сега, искате ли бе тук ще направя?
Дай. Брат ми няма да го стрелям. Чуть няма да го стрелям, защото брат. Иначе ако беше направо моеба. Добре, не трябва да говоря такива глупости. Бастия! Се фърля от некъде направо. Много викаш, бе. Откъде ми говориш от нос? Не викай, хората ще помислят се от... Къде са? Искай да видиш нещо. Пич. Не мога да умре. Може! Аз съм го правил тук. Смеш ли да го убиеш? Така, хора, минаваме там и си приключваме този клип. Това е 10 минути. Лайдер, няма добре, не ме интересува! Това ще... Я возни за... Пробвай да си запаметиш. Сега ще видиш, че не може. Мемори картата я няма. И просто айде да има. Ето я, бе. Ето я. Ама не става. Ма слушай... Абе, дръж хубаво, бе, дробо. Това си. Добре. Добре и не станеш. Така, хора. Хора! Бе, сложи картата, бе, да видиш, че ще стане. Ти се много шибам, пич. Така, не искам да ми види камера. Добре, чакайте. Наклони малко, бе, лайно. Добре, айде, слушай я. Айде да видим дали ще стане. Лайно, не ще не става. Така, хора. Тук ще приключваме на този клип. Да. Надявам се да ви е харесал. Ако така се абонирайте за моят канал. И чао! Чао! Извади картата сега. Добре, няма смисъл. Ако някой мисли, че лъжиме, извади картата. Ето я. What the fuck? Нека на мене, бе! Приключваме клипа, Добре. надяваме се да ви е харесал. И чао!